Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и съм продуцент на новините. След едно съвещание, което направихме в телевизията, стигнахме до заключението, че новините имат нужда от още нещичко, от малко сол, ако така мога да се изразя. Молбата ми е към всички вас, каквото и да правите, дали ще бъде убийство, самоубийство или катастрофа, правете го преди 14:30, за да можем ние да дойдем, да подготвим терена за снимки, да заснемем каквото ни трябва и след това да имаме възможност за монтаж, за специални ефекти и така нататък. Да ви дам простичък пример. Решавате да се самоубиете. Избрали сте да скочите от 10-ти етаж на сграда. Чудесен избор. Скачате. Какво ви пречи да скочите в 11 часа? Защо трябва да е нощем, когато нищо не се вижда, когато камерите не могат да уловят детайлите на раняванията, които сте получили, нали, от това падане? Какво ви предлагам аз? Планирайте си така, че да скочите в 10 часа сутринта. Екипа идва в 10:15, огражда района, пустила си около трупа, да кажем, може да си сложим прожектори, да осветим, да сложим сенчици, да бъде разказан кадъра, да сложим, да видим детайли, например счупена ръка, как му се извиват жилите, нали, как се обръщат кръчетата, как се счупили костите или как главата не е на мястото си или каквото и да е там. На колко разстояние, на какво разстояние изхвърлена обувката от тялото е излетяла. Ако, примерно, решите, ако сте убиец, поръчков убиец, какво ви пречи на вас да си планирате едно убийство, да кажем, в 12 часа на обяд? Идваме в 12 часа, слагаме грим, ако примерно няма лигичка, човека, който, нали, е прострелян, да му сложи слюнка, пък в нея дали ще има кръв, дали ще има жлъч, може да сложи сопол или нещо, нали, или сълзи, ако решим, нали, че е по-тъжен персонаж. Можем да го раздвижим с кранове или с дубльори, можем да направим чудеса, ако вие ни дадете възможност. Да не говорим, например, за един много интересен факт – наакването при убийство. Когато човек умре и му се отпуска мускулатурата, то и мускулатурата на задните части, по-меко казано, също се отпуска и така акитата излизат на воля. Вие може да попитате и да ни обвините и с право, защо никога не сме заснели насрани гащи. Отговор е много простичък. Вечер насраните гащи не се виждат. Как да заснемеш това през нощта? Трябва осветление, ние нямаме, не сме адекватни, но ако ни викнете през деня, всичко това може да прозира. Може леко да махнем панталона, за да се видят белите гащи, белите гащи, които са наакани. И тогава вече акитата ще могат да се откроят на белия фон. Много неща могат да се направят, ако ни дадете шанс. Тук искам да благодаря на германския ви колега, който е отвлекал израелски самолет, че го е направил в 8:30 сутринта. Така екипите са могли да дойдат, да заснемат, да направят филм. Вие ще ни направите голяма услуга, просто ако си планирате нещата, така че всичките убийства, самоубийства и масови катастрофи да бъдат преди 14:30 на обяд, за да можем ние да направим изкуство, както вие правите изкуство. Това е моята молба. Бъдете с нас. Довиждане.